Вдъхновяващ. Мини Барби. Много вярващо, искрено и с много надежди за добро. Пипи дългото чорапче. Да се храни детето в себе си, доколкото е възможно. Искрено и лично. Екип от индивидуалности. Без семейството ми, без изкуството и любовта. Може би това се състои в моя девиз, който следвам. Не искам много, искам всичко. Трябва да искаш истински, искрено, за да постигаш всичко, каквото искаш. Умна и красива. Умна и красива. От малка обичам много да играя на театър. Пас. Ами взаимна любов е. Марио Скоркински. Чер човек, черноок, чернобрат, черномустака, черномустакичестичък човек и дечицата му, чернички, черноокички, черновеждички, черномустакичестички. Мога! Пас! По-малко и от двете. Баланс да има. Джери. Бамби. Пепеляшка. Вдъхновение и стимул в живота. По случая юбилея бих искала да пожелая на театъра да продължаваме да творим като екип, да се развиваме, да се популяризираме не само из страната и кари, но и в чужбина най-вече.